е социален грях. Има индивидуални грехове, има социални грехове. Индивидуалните грехове човек ги прави отделно. Но има също социални грехове, при които цялото общество извършва един и същ грях. И расизмът е такъв социален грях, при който хората от една раса или от един етнос считат себе си за по-висши от другите и поради това се отнасят зле с тях, защото ги считат за по-нисши от себе си. Знаете, в България има омраза към някои етноси от страна на болшинството, от страна на малцинството. Има също обратна омраза към други етноси. Но в църквата ние не може да имаме такава омраза и расизъм. В България като цяло има такава традиция на етническа толерантност. И ние искаме тази добра традиция да се запази в нашата църква. Няма значение какъв е твоя етнос, ти си добре дошъл в нашата църква. Съгласни ли сте? Да. Нали? И затова ние се отнасяме еднакво към всички. Без значение какъв е цвета на кожата, или очите, или нещо друго, което ни различава. Ние сме всички Божии създания. Ние сме изкупени с драгоценната кръв на Исус. И би следвало да се отнасяме към всеки като към Христово чадо, като към Божие дете, независимо от това какъв е неговият етнос. Разбира се, всеки етнос има в себе си неща, които има нужда да бъдат изкупени, да бъдат променени. И ние трябва да работим върху тези неща, за да може да станем като Исус. Така че ние искаме да имаме етническа толерантност. Все пак обаче трябва да отбележим, че като цяло ние сме българска църква и езикът на църквата е български. Така че ние проповядваме на български, ние хвалим Бога на български и това е нашия език. Също единство с останалите християнски църкви и деноминации. Може да има много църкви и деноминации, но Христовото тяло е едно. Затова нашия стремеж е ние да запазиме единството между църквите и винаги да бъдем готови за коопериране и съвместна работа с цел евангелизиране и напредъка на Божието царство. Затова, макар че ние сме 50-на църква, ние не държим да кажем, че ние ще работим само с 50-ни църква. И че ние сме единствената правилна деноминация. Не. Ние се смиряваме и казваме, това е нашия произход, това е нашата история, това е как ние сме дошли в съществувание, но Бог работи по различни начини и ние желаем да работим и с методисти, и с конгрешани, и с баптисти, и с всякакви други деноминации. Съгласни ли сте? Които не са по Божието Слово. Които са по Божието Слово. Да. Мисля, че сме по Божието Слово. Друга ценност е здрави семейства. Ние желаем в нашата църква да имаме семейства и то тези семейства да са здрави. Защото в света, вие знаете, е все по-модерно и по-модерно хора да живеят заедно, мъж и жена, без те да са семейство официално, без те да са сключили брак. Но ние виждаме в Божието Слово, че Бог
ни насърчава, казва се, женитбата да бъде на почет от всички и леглото неосквернено. Това означава, че всяко сексуално взаимоотношение извън брака е грях. И ние насърчаваме онези, които може би са повярвали в това състояние, те да не останат в това състояние, но те да сключат брак. И ние желаем в църквата да имаме здрави семейства. Защото семействата са основата на църквата. И това също е свързано с общението. Ние трябва да имаме здрави семейства в църквата. И следващото е гостоприемство. Значи, когато ни дойдат гости, ние да ги приемаме. Казва се, бъдете гостолюбиви един към друг, без роптание. Наскоро ние имахме гости, които дойдоха тук в нашата църква и те бяха впечатлени от нашето гостоприемство. Ние го посрещнахме с хляб и сол, по стара българска традиция. Имаше и не само хляб и сол, имаше също и баници, имаше и кексове, имаше и други неща, за които благодарим на тези, които показаха това гостоприемство. Но независимо дали като църква или в домовете си, разбира се, тук става въпрос точно за семейство, защото в някои домове хората не могат да приемат гости, защото казват само аз съм вярващ и другите не са и аз трябва да се съобразя с тях. Но ако цялото семейство е вярващо, тогава би следвало тези семейства да се отваряме за гостоприемство. И не само за хора, които са от другаде, от други градове или от други държави, но също помежду си. Ние да се каним на гости. Защото тогава ще може да има общение, тогава ще може да има изграждане на взаимоотношения, тогава ще може да има любов, тогава ще може да има единство, независимо от това какъв ти е етноса. Така че всичко това е под тази ценност общение. Съгласни ли сте за тези неща? Да имаме изграждане на взаимоотношения, любов и простителност, етническа толерантност, единство с останалите християнски църкви, деноминации, здрави семейства, гостоприемство. Това е ценно за нас като църква, нали? Така че това е една ценност, която е общение. Втората ценност, която аз предлагам, е благовестието. Защото за това всъщност ние съществуваме като църква и затова и ни наричат евангелска църква. Евангелска църква и евангелисти означава хора, които благовестват на другите. Ние не се срамуваме от това, че ни наричат евангелисти, защото това, че ни наричат евангелисти, означава, че ние сме благовестители. И тук говорим най-вече за лично благовестие. Не само да чакаме да има някаква масова евангелизация, при която да се разлепят плакати и хора да се събират на стадион или пък в някаква голяма зала и там да дойде някой велик проповедник, който да проповядва, но лично благовестие. Ние насърчаваме всеки един човек в църквата да бъде личен благовестител. И това благовестие е преди всичко с действие и характер. Тоест ние да показваме добро, да помагаме на хората. И с нашия характер ние да свидетелстваме за промяната, която Бог е направил в нас. То не е агитация и пропаганда на някой отново да му натриваме нещо, което той просто да му е писнал от нас, а помагане на хората по един съвсем тих и грижовен начин. Когато ние помагаме на хората и когато им покажем любов, тогава те ще се отворят за нас и ние ще можем да споделим благовестието. Но ние трябва да знаем за всеки един и за нашата църква,
че невярващите са важни за Бога. Трябва да се съгласим с това. Съгласни ли сте, че невярващите са важни за Бога? Да. Защото се казва, това е златният стих на Библията, че Бог толкова възлюби света. Света. Бог толкова възлюби света, че даде своя единроден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Но преди да станем вярващи, ние всички сме били невярващи. Така че невярващите са важни за Бога, следователно те ще бъдат важни за нас. Ние искаме да покажем на изгубените Божии деца техния път към Бога. Защото те са създадени също по Божията образ. Те също имат нужда да бъдат спасени. Христос умря също и за тях. И затова ние трябва да се молиме за тях. Дори и ние казваме, ние им говорим, но те не приемат. Какво да правим тогава? Да се молим за тях. Да видим как може да им покажем любов. Чух нещо, което много ме порази за един човек в една църква, в която пастор проповядва за посвещение. И казал, че трябва 100% да бъдем отдали на Бога. И тогава Бог говорил в сърцето на един човек, който бил в тази църква. Чрез някакъв приятел или не знам точно как станало, може би в някакъв разговор. Но станал въпрос за това човека да си даде единия бъбрек за Бога. Това, разбира се, за нас е малко крайно. Ние не караме никой да си дава бъбрика. Но на този човек Бог му казал: би ли си дал бъбрека на Бог? И човека казал: да, аз ще си дам бъбрека на Бог. И отишъл в болницата, където се правили трансплантации, и той ги питал, нали, може ли да стане това нещо, аз искам да стана донор, искам да си дам бъбрека на един човек, който има нужда от бъбречна трансплантация. За Бог той го прави това нещо. И в същото време един друг човек, който бил болен от бъбреци, от друг град, се преместил в този град с надеждата, че ще се забави проблема с неговата бъбречна недостатъчност. И така станало, че бъбрекът на този човек съответства от 99, и нещо процента точно с този човек, който имал нужда от бъбречна трансплантация. И те го питали всъщност на кого ще го дадеме този бъбрек, защото има много кандидати. И той казал: с който има най-голяма съвместимост. Аз го давам този бъбрек на Бога. И се оказало, че точно на този човек, който имал нужда от бъбрек, точно на него съответствала бъбрека на донора. И те легнали на операционната маса, направили трансплантацията. И след това този човек, на когото били прехвърлили, трансплантирали бъбрека на болния, той попитал: здравия, как ще се отблагодариме? Какво може да направим? Ти просто направи за нас нещо невероятно. И той каза: искам да дойдеш с мен на църква. Може да откажеш на такъв човек. И човекът дошъл на църква, харесал му в църквата, повярвал и се спасил. И 1 година по-късно се спасила и жена му. Така че в резултат на това действие едно семейство е било спасено и те ще бъдат заедно във вечността.
Аз не ви казвам ние да си даваме бъбреците, освен ако Бог не ни каже, защото Бог може да воли всеки човек по индивидуален начин. Но ви казвам, че когато човек направи нещо за някой и той покаже любов към него, тогава няма как другия да не откликне и да не пожелае да слуша за Бог и да дойде на църква или ние да му споделим благовестието. Той поне да ни изслуша. Така че нека да имаме това лично благовестие, всеки да знае каква е жертвата, която Бог изисква от него, кой е човека, за когото той да се моли и на когото той да направи добро и да му благовества. Друга наша ценност е зачитане на библейските истини. Ние не приемаме за дадено, че всеки, който в църквата вярва или познава Библията. Всеки може да дойде, независимо дали той познава Библията или не. Но очакваме, че всеки участник в църквата е готов и отворен да изследва Божието Слово и да се съобрази с неговите насоки за живота ни. Съгласни сме, че Библията ще бъде нашия краен авторитет по всички въпроси. Дали сте съгласни с това? По това ние се различаваме от другите църкви. Защото, например, в православната църква крайният авторитет е събора на църквата. Имало е 7 църковни събора и техните решения са крайни за това какво трябва да се прави в живота на църквата. Но ние казваме, че за нас крайен авторитет е не църквата, но крайен авторитет е Библията.